малки до големи всичко се хвърля. Това е. Няма друг начин. Трябва да е мръсно, за да разберат, че нещо не е наред. Хората са недоволни. Разбирам, защо се хвърлят бокуците през прозореца. Преди се дразнах, сега ги разбирам, защото живеят в едната мизерия. Бъдещето на България. Мизерия. Ебат се за пари, да може да си плати квартирата. Лошото е, че себат и без пари. Ще себат. Защо да не себат? Човек себе, докато е млад. После като удъртеят ли да себат? Много хубаво, брат. Трябва да се ебат за световно. Че един ден не се знае какво ще стане. Ражда се дете, после вече е по-добре да се ебат преди това. И ако колко искат да се шиват, поне това остава на хората младите в тази страна, да се ебат. Боже, сляпо да прогледне, тежко бреме, на него след време ще легне. Коленете му ще се превият и в кълта, той ще падне, не се знае колко дълго там ще остане. Тогава идва време, ръка нагоре да протегне, някой да му помогне, от крилото си да го вземе. Историята позната ни се случва от време на време, в която става дума за втория шанс дявол да го вземе. Затварям пореден лист от моето житие, отпускам се спокоен в ръката с питие и правя ретроспекция на моите спомени, братле. Искам толкова неща да променя, но и толкова неща да заменя. Всичко беше в името на любовта, но рано или късно съдбата се намесва, независимо от това дали на тебе ти харесва. Често пъти силите ни тества. Идваме на света, невинни и чисти, постепенно, бавно се променяме с годините. Търсачи на усещания, събираме ги в нашата глава. Сърцето си натопти от тези емоции, но не е винаги всичко минава гладко. Често пъти цената е висока безвъзвратно. Питаш се какво стана с мен и се молиш това да спре, а дните си отлитат с годините. Правиш грешка, грешка човешка, търсиш прошка и помощ от среща. Никой не може да ти помогне, ако не си помогнеш сам, но трябва да ти се даде втори шанс. Повярвай ми, няма да си първия, няма и да си последния, просто поредния. В този свят ние хората непрекъснато грешим. Важното е от грешките си да се получим. Достатъчна да се върна и толкова е достатъчна назад да не се обърна. Моля се в това, което мразя, да не се превърне. Един ден от дълбоката бездна ще се върна. И така улисани проблеми, дните си минават, спомените заличават, красивото и болката оставят. Сега е вече късно за вторият ми шанс. Има друг човек, друго време, друг романс. Всяко Божие създание го заслужава, независимо какво. Нека не отговарям на въпроса ти защо понякога е по-добре да се мълчи, отколкото после да те боли. Сълзите не помагат, те са просто гьол, който в раната налива сол. Това за мене са поредните излъгани мечти, но времето лети и друг намираш ти. Просто това е колелото на живота ти.